12-8, добър резултат. Тима ни е хубав. Не. Нищо. Случва се. И ме много пъти съм убивали. Аз съм убивал. Бокса да видим дали ще успее. Чак не знае как да хелпва. Наблюдаваме я. Но май тя може да умре. Хайде на един станти. Браво. Ще гангна на топ. Така. Да не забравя да се взема лард след това. Ето. И така си изклачам. Не шъпна. Даваха. Хайде, той да вземе няколко кила, не 9 човек. Така, браво. Браво. Продавам хантърсничето. Вече се взех първи айтъм. Той сигурно ще се бори колата. Аз трябва да отида на мида. Така, ето Лукса се справя доста добре. Мислех, че съм малко по-зле шива, но сета. Ставам. Ми харесват героите, които не са на мана. От това този път реших да снимам с Шивана. Тя не е на мана, както виждате. Тук още сме на стария мап. Може би знаете, но вече Team Builder, знаете този мап, вече той изглежда с новия. С чисто новия, който може би сте гледали на клипове. Вече Team Builder изглежда така. За мен Шиван е много мощен герой. Ето как се ръкалва. Сега ще се взема бутушки за армор.